Съвременната медицина предлага най-модерното решение за най-често срещаното заболяване при мъжете – оголемяването на простатата. Вече 3 години в Хил Клиник в София урологът Фернандо Санча ефективно изпарява доброкачествения тумор чрез светлинните импулси на зелен лазер. Класическият метод означава продължителна хоспитализация и много мъчително възстановяване. А сега зеленият лазер за пациентите означава минимален дискомфорт, бързо оздравяване и удивителни резултати. Интервенцията е окончателна и е подходяща дори и за мъжете с сърдечно-съдови заболявания. Трае около час и половина, а пациентът е в пълно съзнание. Изписваме го през деня, а вечерта вече го срещаме в ресторанта, което е абсолютно немислимо при класическата операция и смятам, че това би окуражило мъжете. Рискът от усложнения и странични ефекти е минимален, а резултатите впечатляващи.